И ето на отново след рекламите. Сега да видим въпросната дупка. Вече колата е оправена, гумата е сложена. Имаме си вече две нови гуми, защото с една не може да караме от различен модел. Срещу 240 лева и така нататък. За гуми плюс монтаж отидова към 300 с изправянето на джантата. Идваме на въпросното място. Тук ето как става. Понеже отгоре, може да се види тук, един хубавец караше супер бясно. И за да избегна евентуално удар, ето е моята приятелка. Да я поставя, да ви представя мястото, на което избегнах катастрофата. Уникална дупка. Защото имаме много хубави бесни шофьори и за да мога да евентуално летящия да го избегна, има си достатъчно място да се излезе, но в случая беше, че бесен шофьор кара отсам. Отбивам, за да избегна удара. И какво се случва? Попадам на въпросната яма. Гумата е на мазаляк. И спрях на километър по-долу, защото разбрах вече, че изпукана, но търсех място къде да отбия. Видяхте по-време от предното видео за какво става на въпрос. Бесни и яростни по пътищата. Благодаря ви за вниманието и чао от мен.